Слава на Бога! Бог да ви благослови! Как се чувствате днес? Добре ли сме? Има ли някой да е много тъжен, много обезсърчен, отдаден от живота? Има ли такива? Ако някой е така, трябва да знае, че винаги има избавление при Бога. Ние сме го вярвали не само като нещо така много приятно, а преповярвали сме в един Бог, който върши чудеса и знамени. Той променя нещата, така че ако ти си този, който чувстваш, че не е добре живота ти, не си направил това, което е трябвало да направиш или съжаляваш за моменти от миналото си, знай, че винаги има надежда и Господ може да промени всичко отново. Стига ние да седиме в вяра пред Него и да искаме Той да работи в живота ни. Господ променя нашия живот. Значи ние сме много блаженни вярващите, защото винаги има на кого да се облегнем. И този, кого не е човек, не е предмет, това е личност, която владее целия свят, която държи в силата си цялата Вселена, цялата Земя и всичко. И ти и аз можем да се облегнем на Него. Той те разбира изцяло, казва Библията. Библията ни се казва, че Исус Христос ни разбира повече дори от нашите майки, даже и от самите себе си. Ние не можем да се разберем някой път. Нещо ни е такова, едно криво, едно мусено, чудим се какво ни е, не може да се разберем защо. Но Той го разбира защо и знае как да ни помогне. Затова вярващия винаги блажен, има упование, има надежда, има какво да разчита на нашия Спасител. Амин. Значи аз ви насърчавам, че сте на най-правилното място. Въобще това да тръгне човек да търси Исус в живота си е нещо добро. Това не е религия. И не си станал религиозен, ти си станал човек, който имаш повече вяра от другите човеци. Амин. Вижте, всички други човеци правят неща и те чрез вяра. Само, че не вяра в Бога, а вяра в себе си. Например, някой прави магазинци. В какво вярва той, че ще успее? Ми ако не успее, нещо повярвал. Там и хрумнало и прави магазин. Ако не успее, не успее. Но и той прави стъпка на вяра. Колко повече ние трябва да правим неща с вяра в нашия християнски живот, които Господ ще ги благослови и те ще успеят. Да знаете, Бог благославя, се казва в Библията, труда на ръцете ни и всичко, което правиме. В първи псалом се казва всичко, което предприемаш, всичко, което вършиш, Той ще го благослови. Ще успяваш във всичко, което вършиш. Което е много важно нещо за всяка една човешка душа. Ние сме създадени човеците, не сме създадени с крила, както знаете добре, а ние сме създадени с ръце. Ти ръце за кого са създадени? Не само да ги миеме дали всеки ден, ами те да правят нещо. Ръцете ни са създадени да правим нещо. Освен да се грижи за тялото си, нещо да работиш. Да... Така сме създадени. И мен ми се искаше да имам крила и сега да литна да отида по ръка за 5 минути, ама не става. Значи както сме създадени, от тук нататък имаме опора в лицето на Исус. Той ни дава достатъчно сила да усили нашите таланти и способности и това да ни донесе благословение тук в нашия ежедневен живот.
Апостол Павел казва, за всичко имам сила чрез този, който ме подкрепя. Когато се чувстваш немощен, когато се чувстваш отслабнал, притеснен, безпокойства, сети се веднага този стих и дори започни да го изповядваш на глас, да го говориш на глас, което нещо е много важно. За всичко имам сила чрез този, който ме подкрепя. И ще ти дойде сила за всичко. Аз ви казвам, Бог е невероятен. Примерно, ние всички имаме някакви таланти, обаче нашите таланти са ограничени в известен смисъл. Някои неща не ги разбираме напълно. Обаче Святи Дух е достатъчно силен и ако ти искаш от него, той ще усили твоя талант. Независимо за какво е. Дори ако ще ти да готвиш манджи вкъщи, това е талант. Аз нямам този талант, но има хора, които го умеят. Нали? Да готвиш манджи е талант. То си иска ти да усещаш манджата, какво да изложиш, как така да човръкнеш, че да стане сладка. Нали, да не се налага да я фърлиш на прасето, ако има такова. И затова ви казвам, че Господ е този, който усилва нашите таланти и всичко ние можем чрез Исуса Христа. Сега аз ще ви прочета малко от Божието Слово днеска. Ние си говорим, аз като идвам така се старая, искам да си говорим в една посока, която е много важна, защото ходя по много църкви. Сега, вчера имахме една голяма евангелизация там в Елин Пелин, около 10 на църкви бяха се събрали. И вижте сега, ние живеем във времена, когато дявола се опитва да граби вярата на вярващите. Значи има вярващи, дошли, но нямат вяра, загубили вярата по пътя. Пътя е дълъг, брати и сестри. Пътя не е една седмица и айде в небесното царство. Пътя е дълъг. Значи, примерно, представете си, Бог иска да ни благослови да живеем до дълбока старост. Го пише тук. Бог иска да те благослови да живееш до дълбока старост. Стига, разбира се, ти да искаш. Ако някой казва, ама не, искам да умра, на много ми е мъка, искам да умреш, ти ще умреш по-рано. Но Библията казва, че той дава дългоденствие, което означава, че ти ти предстои много дълъг път още. Докато станем баби и дядовци, 40, 50, 60 години, вие по-младите и повече може би. И какво искам да ви кажа това? Това означава, че в този дълъг път ти трябва да си наясно, както човек като отиде на планина. Трябва да си вземе едно шише вода, трябва да си вземе едно парче хляб, трябва да си вземе телефон, примерно както сега има телефони, и всичко да си готов. В духовен план какво означава това? Трябва да се въоръжиш с вярата си. Бог ще бъде същия, той няма се промени, но ти имаш дълъг път. Това не е малко време и този път може много трудности да мине някой път. Изведнъж Баир, след това на надолнище. И заради това ти трябва да се въоръжиш с вяра, трябва да се въоръжиш с търпение, голямо търпение, за никъде не бързи. Ама нещо не станало от сега в момента. Много важно, че не е станало. Това имам още 50 години, все в тия 50 години това нещо ще стане. Нали? Ама някой не се е оправил на момента, но той ще се оправи след време. Нещо в живота ми още не се е родило. Всичко това се роди по време на пъти. Търпение, вяра, трябва да се въоръжиш с любов също така. Значи ние трябва да знаем, че трябва всички негативни чувства, омраза, настроения, ревности, както пише Библията, ревнувания, да се опитваме да оправяме по човешки света и живота около нас, всичко това трябва да излезе. На негово място трябва да се изпълним с божествена любов. Каква е божествената любов? Разликата между божествената и обикновената любов е тази, че обикновената любов е временна, сестри и брати. Днеска я има и утре се изпарява, както спирт. Докато божествената любов е постоянна. Имаш ли в себе си, ти ще обичаш винаги и ако някой пък те обича с такава любов, той ще те обича винаги. Това значи божествена любов, не само време. И така с тия неща ние трябва да се въоръжиме през целия ни път. На първо място огромна вяра. Затова и в Библията казва в Коринтяни 13 глава, тия три са най-важните. Вяра, надежда и любов. На първо място вяра. Значи казваме пълно е и в България, и по света, в църквите идват чудесни хора, прекрасни, обаче силно ударени от дявола и от света и нямат вяра за нещата си. Искаш нещо, дали ще стане, дали няма да стане. И щом не вярваш, няма да стане. С две думи ви го казвам. В Яков 1 глава се казва, всеки, който има нужда от мъдрост, нека да се моли от Бога към Бога и той ще му даде
без да се съмнява обаче. Защото казва, който се съмнява, прилича на морските вълни, които се тласкат и се блъскат от ветровете. И такъв човек, се казва там в Яков 1 глава, да не мисли, че ще получи нещо от Господа. Вижте колко важно слово е това. Значи ние всички искаме да получим нещо от Бога. Нали? Ние разбрахме, че Бог има, разбрахме, че Той ни обича, че Той по-много силен се оказва, а Той се оказва Твореца на Вселената, Той притежава всичко. А Той много богат бил също, най-богатия, защото всичко е Негово. В Стария Завет, в мисля, че Малахия ли се казваше там, златото и среброто е мое, казва Бог, всичко Негово. И сега ние искаме да получим нещо от Него, нали така? Обаче пък нямаме вяра. И казва се там, такъв човек да не мисли, че ще получи нещо от Бога. Значи, това вече е изговорено, сестри и брати, това е преди 2000 години, не може да променим Божието Слово, единствено може да променим себе си. Значи, единствено трябва да започнем да работим, да родим вяра в себе си. Искаме ли нещо да получим от Бога? Било мъдрост, било помощ, било каквото и да било, изцеление, искаме ли изцеление? Трябва вяра. Без вяра не е възможно човек да получи нищо и не е възможно да угоди на Бога, се казва в Библията. Освен това, трябва конкретна вяра за конкретното нещо. Например, за изцелението. Какво трябва да повярва един християнин, за да получи изцеление? И също, какво иска Бог за твоето здраве? Какво иска Бог за твоето здраве? Знае ли някой? Какво иска Бог? Бог иска ли ние да сме болни 20 години, после да сме с бастун още 5 години, после на патерици още 7-8 и накрая рак и да умрем? Това ли е Божията воля? Бог иска, казва в Библията, ти да имаш съвършено здраве. Защо? Защото Той самия на кръста, кръста най-важното нещо, което се случи в човешката история, Той на кръста плати за твоето здраве. Знаете ли какво голямо нещо е това, сестри и брати? Представете си, тук има един магазин сега, и само си го представете, това е невъзможно. Все едно аз съм Исус и знам, че вие ще идвате след един час до магазина. Аз отивам в магазин и казвам, за този човек, за този, ето ви тук 5000 лева, всичко, което искам да си взимате. Нали? И аз съм платил. Обаче вие това нещо не го знаете. Вие влизате на магазина, дай това, дай ама, плащаш. Ти като го научиш това нещо, ти трябва да си търсиш правото. Ти имаш при директора, казва, чакаме, това за мен е платено. Аз имам безплатно да получа изцелението си. Това е значи да е платено твоето изцеление. Той го е платил, ти няма да се налага нищо да плащаш. Даже не се налага и лекарства да взимаш, но ако някой път се наложи, купи си, не е страшно. Но по принцип твоето здраве е платено. Божието Слово казва, в неговите рани ние сме изцелени, ние се изцелихме. Той с други думи, Господ Исус Христос иска ти да си изцелен през целият си живот. През целия живот. Разбираме ли го това? До края на живота ни Той иска да сме всеки ден здрави. И много примери в Библията. Например, някъде да четеме Исус да казва на апостолите, примерно, Петре, ти си малко буен, затова ето ти един рак да се поуправиш, малко да се смириш, че искам аз смирен характер, затова е рак на тебе. На тебе, примерно Андрей, а или Паркинсон, да трепериш малко, да се смириш и ти. Някъде такова нещо. Всички апостоли до последния си час бяха абсолютно здрави. Те бяха убити заради вярата, но здрави убити. Четеме ли го това? Да. Всички ученици ни... Това означава, че изцелението е абсолютно достъпно до всеки един от вас и ние всички имаме право да получим безплатно изцеление от Исус Христос всеки ден. Амин. Той е платил за нас. Сега как ще дойде изцелението обаче до всеки един от вас? Ще дойде чрез вяра. Ако не го вярваш, няма как да стане. Просто пише, който се съмнява да не мисли, че ще получи нещо, т.е. Бог ни учи да вярваме. Сами Исус изцеляваше чрез вяра. Знаете тази жена, която беше болна от кръвотечение 12 години, пише в Евангелието и беше изхарчила целия си имот по лекари, по доктори, но никаква промяна. Кръвотечението си тече постоянно. И се казва там, че тя се примъкна тайно до тълпата, която притискаше Исус. Хората се виждаха, че
голямо нещо Исус. И те се чудиха как да изразят и какво да добият по някакъв начин от Него, отиваха да го притискат физически, да се пипнат до Него, както сега има такива суеверия. А и ще отиде там някога си икона да пипнел, да целунил и това ще му помогнало. Така и те имаха такъв момент. Някои се обичаха Исус и го следваха, но каза, тълпата го притискаше. Изведнъж Исус спря цялото това шествие, се казва в Библията, и се обърна и казва, кой ме докосна? Разбирате ли? И сега в очите на учениците това беше много странен въпрос. Той казва, чакай сега, Господи, тук ние те притискаме, те гнети народа, а ти ни питаш кой те бил докоснал. И то не може да се изброят, те са стотици. Не, казва, някой ме докосна, защото усетих, че сила излезе от мен. Значи той не говореше за физическото притискане. Той някой го докосна до сърцето. И сила излезе от него за изцеление, да изцелява. И какво се каза по-нататъка? Жената излезе, призна си всичко, разбра, че нямаше как да се скрие, пък и Бог не иска такива изцеления да остават скрити, иска той да се прославя. Но ние днес четем и разбираме, че кое ще докосне Исус? Искаме ли да докоснем Исус? Вярата ти ще го докосне. Нищо друго. Друго няма да го докосне. Виждате, той Исус отиде в дома на Марта и Мария. Марта и Мария, две чудесни сестри, обичаха Исус, той ги обичаше. Какво стана? Мария седна и той Исус почна да говори, защото това му е мисията и служението. А Марта си каза, леле, той няма какво да еде сега. Какво да правим? Отивам да готвя. И Марта отиде готвя чисти. Исус да хареса манджата на Марта и чистата къща. Исус не го хареса това. Разбирате ли? Исус има специални неща, които харесахме. Защо той не така и показва? Той каза, Марто, Марто, ти се грижиш и безпокоиш за много неща, но едно е потребно и Мария избра по-добрата част, която няма да се отнеме от нея. Тоест едно е потребно за живота, да слушаш Словото Божие, това да роди вяра в тебе и тогава, когато поискаш от Исус, това ще се получи. Ето, той показва на Марта. И това в тази история с жената с кръвотечението, виждаме, че единственото нещо, което ще докосне Господ Исус днес, той се радва на нашите песни, на всичко е чудесно, но ако искаме той да направи нещо в живота ни, имайте вяра. Повярвайте го, че това нещо ще стане за вашия живот. На тема изцеление пак ви казвам. 100% Бог иска да сте здрави до края на живота. Никога не се съмнявайте там, защото врагът е специалист да ви пуска съмнение. Ама тая моята болест много голяма, то никой не може да те изцели, аз ще умра от нея. И като си го кажеш това нещо, ти наистина ще умреш от нея. Аз ви разказах за една моя леля в миналия път, че тя хубава, здрава жена, даже вярваща, обаче вижте какви глупости говори. Тишла моя роднина на гости и тя вика, бе, много съм напълняла, така трябва да отслабна. Що не ме фани някой рак да отслабна? И тя вика, бе, не дей, бе, такива, че какво толкова? Ни думи. Думите на вярващи имат огромна сила и значение. Може мънички думички да изглеждат и вижте какво се случи. След 20 дена е хвана, т.е. преди 20 дена е хвана рак, преди една седмица почина. Ние докато се усетиме какво стана, рак наистина е хвана, но не само, че отслабна, тя даже и почина. Така че не се говорят такива думи изобщо. Значи вярващи трябва да си сложиш страшна устата. Ти трябва да казваш за себе, аз ще живея дълъг живот. Защото освен, че само се слушаме, се слуша себе си, слушате Господ, слушате и дявола. И когато кажеш, ти няма как да го премахнем това дявол да ни слуша. Някои хора казва, да ни чуе дявол. Бе, как да ни чуе? Той чува всичко си. Какво има да си говори? Но и Исус чува също. Исус като чуе, моето чадо иска да живее дълъг живот, ще му дам. Даже и вярва, че ще го живее. А ти като почнеш да кажи, много ви те искам да умре, и да си умре, да си умре. И ти ще си умреш. Въпреки, че в човешкия живот така е създаден човека, че дори да го говориш това ти вътрешно много не го искаш, нали? Човек иска да живее, даже имаше такъв смешен случай. Една баба така се говорила на всички, на цялата рода. Абе, искам да умра, тежко ми, искам да умра. И дошли и гости, и тя и пред гостите го повтаря това. Дядото послушал това и вече му мръзнало и решил да действа през нощта. Служил един чаршав, се облекал, служил две тупки на очите
и през нощта я събужда и казва: аз съм смъртта, идвам да те взема. И бабата като видяла: не, моля се, не взимай ме, взимай от съсед тази братовчетка, да тя е била на глава. Не я взимай, не я, сега не ме взимай мен. И на другият сутрин, като се будили, тя вече, той е разкрил нещата, разбрала, тя се смела и нали искаше да умреш. Като дойде смъртта, моля ти се, не ме взимай. Така че никой не говорете думи, които ще ви донесат повече проблеми. Не казвай, аз ще се разболея, или аз искам болест, или тялото ми е много неприятно. Тук моите проклети зъби се ме болят. И като го кажеш това нещо, зъбите няма да станат по-благословени и станат още по-проклети. Дерек Принц разказва в една от книгите, че неговата съпруга постоянно проблеми с краката, болки, проблеми. И в един момент се оказва, че тя дълги години от живота си, понеже не си харесвала краката, били много голяма, пълни и така нататък, и се си говорила: ей, тия моите крака, какви лоши крака. И тя по този начин си е нанесла сама проклятие върху себе си. Да трябва да правят молитва за отричане от такива думи и накрая Бог я изцелява. Така че аз ви насърчавам, когато вярваш за нещата си, вярваш за твоето изцеление, говори и такива думи. Или ако няма какво да кажеш, тогава не говори отрицателни думи, защото е много важно. Когато говориш, това ще дойде в живота ти. В притчи се казва: смърт и живот има в силата на езика. Смърт и живот има в силата на езика. Апостол Павел в послание към Тимотей прави една изповед и казва: моят Бог, апостол Павел мина през страшно много изпитания, знаете, кръвокрушение, биха го състояги няколко пъти, предателство, побоища, веднъж го убиха и го хвърлиха на бънището, да айде Бог го възкреси, върна го обратно. И какво ли не, нашите изпитаница са все едно комарчите окапали, колко ни боли в сравнение с неговите. И накрая той казва в Тимотея: а моят Бог ще ме избави от всяко дело на лукавия, ще ме спаси и въведе в небесното си царство. Той прави пак положителна изповед. Той ни казва: о, какво ме чака сега, какви изпитания, сега ще ме бият, сега ще ме съдат. А той му предстоеше съд, трябваше да даже го да го убият. Но той казва: моят Бог ще ме избави от всяко дело на лукавия. Или с други думи, сестри и братя, това, което си говорим днес. Вяра, надежда и любов. Вярата е най-голямото нещо. Имайте вяра в Бога всеки ден. Ако забележиш, че вярата ти е отслабнала, направете всичко възможно. Слушайте Божие Слово, пускайте си кръцете, ходете на църква. Защото дяволът знае този механизъм, че ние като имаме вяра, ние ще получим много неща от Бога. И той се старае всячески да ти стреля вярата. Ти кажеш нещо: искам да направя това, това ще стане. Идва някой и ти казва: а, ама това няма да стане, не може, ти си некадърен, ти не си успял, и почва да те разкандардисва, както се казва. Но в крайна сметка вярата е нещо, което имаш в себе си, тя е, което ще ти донесе всички благословения тук на земята. Всяко нещо, което искаме, казва Библията, като вярваме, ще го получим. В Марка се казва: всичко, което искате в молитва, Марка 11 глава, 25 стих, всичко, което искате в молитва, вярвайте, че сте го получили и ще ви се сбъдне. Аз съм чел много тези стихове и съм ги разсъждавал много. Значи Библията не може да излъжи, Исус не може да излъжи. Щом той го казва, той се обрича себе си, той се връзва да го изпълни това. Искаме ние да получим от Бога. Щом иска да получим от Бога, трябва да вярваме това, което искаме. Трябва да го вярваме. Трябва да сме убедени, че това нещо е възможно да стане. Ако нямаме вяра, има много случаи, когато дойде един баща на едно дете при Исус да се моли за изцеление и се казва в Библията, че Исус каза: идвам да го изцеля. Значи, когато ти се молиш за изцеление, кажеш: Господи, изцели ме. Първата дума на Исус кое? Идвам да те изцеля. Исус тръгна, Исус идва. Тези молитви не са напразни. Но по пътя се казва, дойдоха от къщата му и казаха: няма нужда да притесняваш учителя. Детето умря. И тогава Исус вече не се занимаваше с хората от къщата. Исус погледа бащата, че той веднага удари вярата му и той загуби вяра и надежда. И той отиде и каза: не бой се, само вярвай и тя ще се направи. И отиде Исус и възкреси това момиче.
Значи, Исус казва и на нас същото. Не бой се, само вярвай. Той може да оправи нещата. Амин? Вярваме ли го това? Да. Вижте, брат и стрик, няма нищо по-вълнуващо в живота, ти да очакваш нещо с вяра от Бога и Бог да дойде момента да ти го даде. Момента на очакване е толкова приятно да очакваш с вяра, защото знаеш, че има кой да ти изпълни желанието. Ние не сме така хора, които не се надяваме на Бога, а така живееме и чакаме смъртта. Не, ние очакваме Господ да изпълнява нашите желания, а и Той иска да ги изпълнява. Разбираме ли? И самият Той казва, искайте и ще ви се даде. Искайте, за да бъде радостта ви пълна. И така нататък. Много такива обещания. Самият Той иска да искаме, ние пък искаме да получаваме. Той ни казва да вярваме и ние ще вярваме за всичко. Никога не се плашете от смъртта, от разните болести, и тая болест била толкова страшна. Няма никакви страшни болести за Бога. Даже да умре, може да те възкреси. Ние в нашата църква имаме две възкресения. По време на едно женско събрание, една от нашите сестри прелуша и нещо паднала на земята, аз не съм бил дете, само ми го казаха, паднала на земята и казва, спря да диша, умре. И ние сега не знаем какво да правим. Сестринско събрание, тя сгърчи се и край, няма пулс. И те веднага почват, положили ръце, почват молитва. Молитва, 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 половин час някъде се моли, след половин час тя хоп, и дошла на себе си. Какво стана? Вика, нищо не разбрах, какво стана? И те вика, нямаше пулс, не беше. И Бог я върна в живота. Още един такъв случай с една възрастна жена по същия начин. Нещо, врага е напада, там прелушава и тя припадна и пак така се молиха и тя се върна в живота. Много такива случаи има, така че за Бога няма неизлечими болести. За Бога няма неразрешими проблеми. В Словото Божие, в Исаия 53 глава се казва, че Той се натвари с нашите скърби. Ние всички от нас имаме по някаква си скръб някъде дълбоко в сърцето, нали така? Някаква скръб, нещо си там, и там не успях това да стане, така или как си ми се искаше, пък не може да стане. Той понесе твоите скърби, за да не гледаш назад и да не скърбиш. Тоест, ти можеш да използваш това Негово обещание, това Негово благословение. Твоите скърби Исус Христос ги понесе на кръста. Божието царство не е, казва, ядене и пиене, а е мир, радост и правда в Святия Дух. Радост. Тоест, вие като християни нямаме обещания да идват в нас скърби, в нас имаме обещания да идва радост. Амин? Вярваме ли го това? Радост всеки ден. Проучвайте себе си и разберете, има ли скърби. Тая скърб, няма и скърб, тя ще му убие. Скърбта е отрова, да знаете. Ти си някой път ние си мислим, нека си скърба малко да си тъжа. Това е болест, това е отрова. По-добре кажи, Господи, изцели ме от тази скръб, защото тя ще те отрови. Ти не може да си щастлив, не може да си пълноценен, не може да използваш талантите си и оставаш нещастен. А Господ казва да имаме радост. Божието царство, мир, радост и правда в Святия Дух. Амин? Добре. И така, връщаме се към тези три най-основни неща, които ви казах преди малко. Вярата, надеждата и любовта. Тези три неща са нещата, които най-много се чувстваме щастливи, когато сме пълни с тези неща. Ако ти си пълен с вяра, ти си щастлив, ти вярваш на нещата си. Господ вижда и Той ти ги дава. Ти си пълен с надежда и обувание, ти не си пълен с скръб и с нещастие. Ти си пълен с любов. Любовта е нещо толкова приятно. Ти обичаш хората, обичаш Бога. Това е невероятно. Това не може нищо друго да го имитира. Ако ще да ти донесат най-скъпите манчи на света и ти цял ден само да едеш, никой няма да преживееш тези минутки изпълнен с любов към човеците и към Бога, които Бог може да даде. Но най-скъпите храни на света да ги имаш, пак е нищо в сравнение с тази божествена любов. Защо Бог ни дава това преживяване? Защото самият Той е любов, каза Библията. Значи, искайте вие да чувствате Божията любов в себе си, към хората. Значи, Бог ни обича нас, Той ни изпълва с любов към Него и оттам нататък ни дава любов към хората.
И ние се променяме, ти кажеш, ей, този човек преди много не го харесва, той е такъв кисел, лош, еди къв си, но сега всеки да го разбирам, сега го обичам. И даже това ни е обещание от Библията. Библията ни казва, Исус го казва, това ни е задължение от Библията, обичайте враговете си и правете добро на тези, които ви мразят. Вижте, това е много трудно. Без Господа не, изобщо не е възможно ти да обичаш враговете. Той те е тормозил, той ти е говорил думи, той те е украл, примерно, направил ти е, сипал ти е съдбата и ти сега ще го обиждаш. Това е невъзможно. Обаче, като те изпълни Бог с Неговата любов, ти се научаваш да обичаш враговете си. Разбирате ли? Не само приятелите. Приятелите ние си ги обичаме, те ни обичат. Обаче Бог иска да насочим обичта си и към враговете си. Това е в Матея, в Библията. Така че е изключително важно условие и задължение ние да сме угодни на Бога е да се обичаме. Вижте какво се казва тук в посланието на Йоан. Така, в четвърта глава. Възлюбени, 7 стих, да се любим един другиго, защото любовта е от Бога. Всеки, който люби, роден е от Бога и познава Бога. Значи, вижте колко важно слово. Всеки, който обича другите, по това ще разбереш един християнин дали е истински. Ако той обича хората, този човек е от Бога. Защото това нещо не е лесно. Това не се... Почти никой го няма от хората в света. Казва се тук, който... Всеки, който люби, е роден от Бога и познава Бога. Който не люби, не е познал Бога, защото Бог е любов. Значи, с две думи ясно. Това човек не обича, той не познава Бога. Той може да идва на църква. Трудно, не мога да обичам. Тя така ми каза, няма да й проста. Той така ми направи. Обаче тая непростителност ще те убие първо теб. Непростителността, завистта, всички тези негативни чувства убиват носители. Те няма да убият той, към който са насочени. Примерно, съседът ти направил някаква беля и ти сега навиваш си срещу него. Това какво ще направи на съседа? Нищо. Това ще убие само те. Така че Исус казва, прощавайте и ще бъдете простени. След това, казва се тук в това послание, в това се състои любовта, че не ние сме възлюбили Бога, но че Той възлюби нас и прати Сина си като умилостивание за греховете ни. Възлюбени, понеже така ни е възлюбил Бог, Той и ние сме длъжни да любиме един другиго. Никой никога не е видял Бога, но ако любиме един другиго, Той пребъдва в нас и любовта Му към Него е съвършена. От това познаваме, че пребъдваме в Него и че Той в нас от това, което ни е дал от Духът си. Амин. Амин. Никой никога не е видял Бога. Нали, Исус се явяваше на учениците си и въпреки всичко Исус се яви на апостол Йоан, който го пише това слово. Въпреки всичко апостол Йоан казва, никой никога не е видял Бога. Това означава, че се говори за Бог Отец тук. Но казва, ако се обичаме един другиго, който пребъдва в тази любов. Вижте, любовта не е само едно чувство. Едно чувство, така и си стои в тебе едно чувство и край. Значи, имаш ли любов, тази любов ще те накара да действаш. Ето, вие, които имате деца, обичате ли ги? Обичате, почвате да действате за тях. Ако не ги обичате, не правите нищо. Така е с всяка една любов. Любовта е нещо, което те кара да действаш. В Библията, в Евангелията на Йоан, четеме, Бог толкова възлюби света и следващата стъпка, че даде своя единороден действие. Той веднага даде. Значи толкова обик на хората и нас човеците, че трябва да направя нещо, трябва да ги спаса, искам да им уреда живота, искам да им уреда вечността, тук да им помагам, да ги целявам. Айде пращам сина си най-скъпото нещо като цена, за да се изкупят от греховете си и да се спасят. Ето това е любовта, сестри и брати. Действие. В
Когато няма любов, няма и действие. И затова се казва тук, възлюбени, никой когато не е видял Бога, но ако се любим, се обичаме един другиго, Бог пребъдва в нас. Значи, когато човек обича другите, Бог е в него. Защото това е невъзможно, пак ви казвам, по-човешки да обичаш хората в днешния свят. Значи, това само става с намесата на Божествената сила и любов. Бог пребъдва в него и любовта към Бога е съвършена в нас. Бог е в нас, когато обичаме, а няма нищо по-хубаво Бог да живее в теб. Бог да живее в теб. Това по-хубаво няма. Защо Бог да живее в теб е хубаво нещо? Защото Исус казва, моят мир ви давам. Когато Бог влезе да живее в тебе, твоята душа започва да чувства мир, покой. Вече не си като някакво развълнувано море, което навсякъде се мята по цял ден страхове и бури и така нататък. Бог живее ли в тебе? Той е мир. Божията радост започва да те изпълва. Това не е радост само да се усмихнеш на някой комична смешка по телевизията, това е радост и нищо. Това е отвътре истинска радост за това, че познаваш Бога и ти ще се спасиш. Истинска, реална радост, която е всеки ден с теб. Тя не може да се имитира с нищо. Никакви опияти, никакви алкохоли, нищо не може да ти изкара тая радост. По никакъв начин. Защото тази радост е от убеждение. Ти си в разума си, съкъла си, ти не си загубила къла да спиш някъде. Ти си в пълно убеждение, си пълен с радостта на Исус. Затова, че Той е твой водач, Той е твой спасител. Искайте тази радост от Господа. Да видите какво чудесно преживяване е това. Така че с това се насърчаваме относно любовта. Когато ние се обичаме, Бог пребъдва в нас и ние пребъдваме в Бога. По това ще познаеш един човек дали е в Бога, ако има любов в него. Значи много църкви, да речем, мислят, че то е достатъчно ти да вземеш Библията и така, и да притежаваш се на Библия, да я прочетеш. Не, от тук нататък трябва да родиш плод, да родиш любов. Това е желанието на Исус. Един братец казваше един сън, сънувал един ден, че влиза в един магазин и каза много хубав магазин с едни хубави праскови вътре, пъпеши, дини, плодове, но такива хубави, но не някакви разплескани, много хубави. И аз така съм ослажен, викаме и сега ще си взема и изведнъж, вместо да дойде магазинерката, Исус нещата. Исус продава. И той казва, а, Господи, какво правиш тук? Предлага плодове. Господи, дай ми от тези, искам от тези. Исус казва, не мога, аз предлагам само семената. Ти трябва да ги вземеш и да посееш и ще ти дадат такива плодове. Разбирате ли? Ето това сме ние. Ние сме Божията нива, Исус дава семената. Влизайки семената в тебе като Божия нива, те ще родат едни чудесни плодове на любов, на радост, на мир, на единство, на търпение, на благост, на кротост, на всички тези добри неща. Ти ще бъдеш пълен с надежда, с упование и най-вече ще бъдеш един спокоен човек. Бог променя човешката душа от неспокойна, душа, която се плаши постоянно, като един гърмян зай, както се казва, постоянно в страх всеки ден. Той прави душата ти да живее в покой и то не е някакъв изкуствен покой, а покой с напълно убеден от това, че Господ живее в теб. Божия мир заживява в твоето сърце. Ето това е което предимството, което Исус дава на своите си. Затова се насърчавам, искайте с пълна вяра всички тези неща. Искайте радост. Искайте мир, като нямате мир. Искайте надежда. Загубил си надежда. Веднага говори на Исус. Надежда няма кой да ни даде. Пускаш телевизор, няма надежда. Пускаш радио, няма надежда. Кой друг да пуснеш друго? Ти иш кръчмата, ако си не вярваш, това па съвсем няма надежда. Те там се карат, се капат, се марсоти си горе, това надежда там. Отидеш приятели или приятелки, които пък съвсем са и те безнадежни, те вместо да те заредат с надежда, те те отчаят още повече от живота. Затова отиваме при Исус за надежда. Казваме, Господи Исус, имам нужда от надежда. Имам нужда от вяра. Искам по този въпрос да вярвам повече, за да ми го дадеш.
Имам нужда от любов, Господи. Изпълни сърцето ми с любов. И вижте, хората правят грешка. Имат нужда от любов и мислят, че трябва да я търсят от любовта по човеците. И хукват по човеците и любовта я няма. Любовта се взима първо от Бога. И тогава ти я даваш на другите. А не да я търсиш по хората, които никой и те я нямат, че не ти я дадат. Разбирате ли? Това е много важна мъдрост. Искайте любовта от Бога, да изпълни сърцето ви с любов и тогава ще бъдем истински щастливи Божии чада, брати и сестри. Това е рецептата от Библията за един успешен, щастлив християнски живот. Да си пълен с вяра, да си пълен с надежда, да си пълен с любов към другите. Бог да ни благослови. Искаме ли го това всички? Да. Добре, айде да се помолиме Бог да ни го даде това нещо, но най-вече да ни даде вяра и надежда в днешните трудни времена и след това да ни даде и любов. Господи, ние ти благодариме за Твоите чудесни обещания. Ние вярваме в това слово. Ние вярваме, че Ти искаш да ни напълни с надежда, с вяра, с любов. Ние искаме Твоята сила, Твоето помазание да царува в нашия живот. Ние желаваме, Господи, да използваш живота ни, да преливаме от радост и да раздаваме радост, насърчение, да раздаваме любов към всички човеци, с които ни срещаш. Затова се молиме, Господи, да изработиш така душите ни, да посееш такива семена в нас, че да се родят вяра, че да се роди надежда, че да се роди любов. И най-голямото от тях, което е любовта, да прилива от нас и ние да имаме да раздаваме на другите. Благодариме ти, Господи. Също така се молим, ако някой е болен тази сутрин, искаме, Господи, ти да го изцелиш. Искаме да го развържеш от всеки болестен и чист дух и да му помогнеш да получи изцелението си сега и да бъде свободен от всичко. Благодариме ти в името на Исус. Амин. Всички да кажем. Амин. Амин. Бог да ви благослови. Много се радвам, че съм сред вас и пак ще се виждаме. И стойте във вяра, скъпи сестри и братя. Бог е силен, Той е много силен. Колкото е по-голяма вяра, толкова повече чудеса виждате. Стойте във вяра и ще виждате много неща, ви казвам. Най-различни свидетелства, положителни, ще има, когато стоим във вяра. Даже и да имаме атаки в живота, вярата ще ги победи, нищо друго. Вярата ни в Исус. Добре? Бог да ни благослови. До виждане. Благодаря на Бог. Благодаря. Ами. Благодаря. Yeah.
спасените в Голгофа. Преди няколко дена споделих с Пепи и на вас искам да кажа, на кога сте направили изследване на черния дроб. Доктор е казал, че е добре, всички показатели са добре. И благодаря ти, Боже. Само да. Той беше си петице. Да. Ама сега вече го няма. И ще казвам, маме, аз не разбирам, казваме, че е добре, всички показатели са добре. Слава на Бога. Ай, няма се качвам глас. Миналата седмица. Дания, къде си? Пътувахме с Дани. Знаете, че нямаше тук миналата седмица, когато момчета бяха на тяхното море. Ние бяхме на нашето море, само че го гледахме отдалече, така и не стигнахме до него. И прибираме се ние във вторник вечерта. Трябваше да пътуваме от Варна. Купувам аз билети, всичко добре за предишния влак, защото нищо е по-дълъг пъти от през Карлово, който минава, Варна-Карлово. Но беше много по-спокоен. И беше по-ранния влак. Обаче Дани изчезна, тръгна да обикаля Варна и той просто не искаше да се качва на този влак и така стана, не дойде за този влак. Аз си ядосвам. Притеснявам се, по едно време обаче, не, до 10 без 10 не се притеснявах, влака в 10 без 5 тръгна, значи 5 минути се притеснявах яко. И само се молих Господ да го пусне къде е, що е. Той просто се е крил там и ме е гледал как се притеснявам. И след това, разбира се, пристига за следващия влак. Накарах му се едно хубаво, така мина ми е да. Обаче казвам, Господи, ти искаш нещо да направиш. Качваме се в следващия влак, който, разбира се, е притъпкан, жега, както и да е, няма значение. Защо се качихме на този влак? Господ имал план да бъде с нас, защото качвайки се, ние се помолихме за Бог да благослови машинистите, хората, които се грижат за нас, всички пътници и така нататък. И наистина имаше защо. Влака закъса, значи първо 40 минути чакахме на Повеляново, влака от Добрич нещо бил закъснял, 40 минути там загубихме. И след това 1 час, близо и 10 минути, машинистите се бориха с пантографа, който беше отказал да работи точно преди гара Плевен. А точно там има едно спускане, което е много жестоко и много стръмно. После аз чух и разбрах какво щяло да стане, защото отказват отзад за 7-8 вагона. Като отказва пантографа, локомотива ще го изблъскат и просто сме щели да си полетим по надолнището, защото спирачките не били натегнати. Там нещо не разбирам от такива работи. А ние бяхме в първия вагон непосредствено зад локомотива. И казвам, Дани, видя ли за какво сме били тук, локомотива се запали. След като там настроиха пантографа, не знам какво правиха, обаче се запали. Ние в това време молитва. Имаше във вагона едно момче, което го бяха качили на ваша възраст. Плаче за Бетел, мисля, че аз се надявам, че ще дойде, защото аз успях да му дам една картичка и да му говоря за Бетел и да му благовествам. Него го качи полицията от Шумен и трябваше полицията в Плевен да го чака за хубави дела. Но той чу. Ето за това е била си ядоса. Викам, ах, как можахме оня влак от духа празен и без нас. Там всичко беше добре. Как можахме тука? Е да, закъсняхме 2 часа по-късно, се прибрахме. Изтощително беше, не спахме. Но ето Бог е спасил. Целият този влак наистина беше претъпкан. Много хора имаше. Просто ни спаси всички заедно. И това е, което искам да ви кажа. Слава да бъде на него. Алилуя. Бог е при нас. Това е си. Мали още? Добре, може ли хеките стани само ли бъдно, да се върши се ли сами? Господи, да понарисим благодаря Господи. Благодаря ти със всичките тиките хората, когато има на тази стая, Господи. Помолете, Господи, сега му дови, Господи. Тази се ли са, Господи. За работа, Господи, за тих, което се прави, Господи. Всичко, което се прави, Господи, всичко са те, Господи. Моля те, благодари, с всичките семейство, Господи, всички пустата, Господи, и всичко, което се прави, да си се мисли, Господи. Благодаря, само от так, Господи, благодаря с всичко, Господи, което ти даде за нас. Името, Господи, Амин.